Гери, откакто те остави Мадони на този свят, вече 12 години сама продължаваш живота си. Това не са просто години, това е време изпълнено с болка, сила и израстване. Видяла си много и хубави и грозни неща. Понякога живота ти е показвал най-красивите си страни, а друг път те е удрял безмилостно. Но въпреки всичко, ти продължаваш. Разбрах кои приятели са истински, тези, които са до теб в трудните моменти, и кои са били само временни хора в живота ти. Видя кой остава, когато стане трудно, и кой си тръгва, и това те направи по-силна, по-мъдра и по-внимателна. Ти никога не се предаваш, дори когато падаш на земята, намираш сили да станеш отново. Дори когато сърцето ти е разбито, продължаваш напред, защото вътре в теб има нещо силно, нещо, което не позволява да се откажеш. Хората, които имат всичко в живота, понякога ти завиждат, не заради богатство или вещи, а заради силата ти, заради това, че продължаваш въпреки всичко. Завиждат ти за малкото, което имаш, защото то е истинско, извоювано с болка и сълзи. Много хора те предадоха, някои те нараниха дълбоко, други те разочароваха, трети просто изчезнаха. Но ти остана със себе си, със своята истина и със своята вяра. Моля те, Господи, покажи на тези, които ми направиха зло, какво означава болката, но и ги научи да бъдат по-добри. Падала съм на земята без сили, със сълзи в очите и тежест в сърцето. Имало е моменти, в които съм мислела, че няма да се изправя